Какво става, хора? И сега днес ще ви кажем как да си направите интро и аутро по лесен начин. Но сега интрото. Видяхте най-новото интро. И така, да продължаваме. Трябват ви две програмки. Videoder и Power Director. Влизате в Videoder. от Google Play. Влизате в Videoder, То се сваля от Google, а пък Power Director от Google Play. Да. Сега тук интро, нов текст, ние сме тъпи и го написахме така. И тук, например, избирате си, какво си избирате? Например, Избирате си, не това не е интро. например, това. Не. Това, например. Това. Това ви харесва. That little mouse, 'cause I'm an albatross. Това на нас не е смешно. Да, и сега, например, трябва да го инсталирате най-добре. Ма виж колко е слабо. Айде сега. Инсталирате го, например. И тук ви излиза. Да. Ето, готово, инсталирано е. И сега след това... Влизате в Power Director. Да. Там Правихме нещо. Да. Пак на ново. Чакайте да го изтрия. Не, Edit! Делете. Малки... Малки с проблеми, хора. Да. Тук натисате New Project. И сега си избирате от... Ние моля, вижте колко сме взимали. Така. След това идвате тук. Например, пускате. That little mouse, 'cause I'm an albatross. След тук слагаме, например, такова. Да. И пиш. И си пишем И си пишете канала. името на канала. Да. Например, труперите. Оригинал да пише или? Да. Да. И сега, от тук, от моливчето, Избирате, ето тук в тъто. да, Избирате какъв цвят искате. например, такъв ни харесва на нас. Ще го подчертаем Е така. по средата и всичко е екстра. След това с червено, така ще го усилим. И, например, ако искате да има, например, сянка, Не става. Ето тук и правите така. да, например, така. И отдолу Сянката. сянката, например, синя два пъти да пише. И така ви харесва. И гледате как. Например, това ви харесва. Слагате го до края. Да. И така, след това идвате тук Натискате горе. тук и Produce видео. И ако искате направо да го качвате в YouTube, натискате Share on YouTube. Next. Не, Ако искате да си го запазите, галерията. галерия. Ние сега, например, ще го запазим в галерията и сега ще изчакаме да се качи в галерията. И така, готово е. Сега, второто. Как да си направите лесно аутро? Този път в Videoder отново. Пак пишете горе. Пишете аутро. Аутро. Пак сме го написали като някакви тапаци. Този пише така. И сега, например, си харесвате... Ей това. Чакайте да го видя. Това е Five Nights at Freddy's, мисля. Не е много дълго. Аутро. И чак пише аутро. Ето, например, това. Да. Това е само лайк. А не. Комента. Сабскрайбете. Това е на испански. Да. Дайте някакво друго. Ето, например, ние сещате ли се, че бяхме си това? Преди. Стария канал. Не, това е по-различно. Интересно интро. Дайте да го видим. 31 секунди. Ето го нашето. Готино. Добрите стари времена. О! How to make an outro from Android. Например, някой интро си харесвате, инсталирате го по същия начин. Това е 10 минути.
Не, много много. Например, не знам. Е това. Не. Да. О, например това. Това е само subscribe и лайк. Даже и без музичка. Free out. А не, това е както. О, Е това. Вижте. например Това е като нашето, само че по-различно. Например това си харесате. Отдолу пак същия най-голямата. Ето Резолюция? най-голямата резолюция Start Download. Инсталирате го. Както ви показахме с Да. това и така. Да, и Само, така. че на утрото няма какво да се пише, така че няма какво да ми показваме в Power Director. Да. Но все пак да си... Всеки случай. Може нещо да не разбирате. И пак New Project отново. И пак Videoder и този път ето го. Да. Това може да го ползваме. Ама след 2 месеца. Да, след 2-3 месеца, когато ни омръзне другото. И така. И, например, искате нещо да напишете, то няма какво да напишете. Да. Може да сложите някой лайк. Нещо. Ето това, например. Нещо такова. Да видим как става. Това е прекалено лудо. Да, така. Нещо слагате, например. Нещо, ако искате, слагате. О, може даже да го отсветиш в друг начин. Яко. Аз даже и това не съм успила. Хора. Яко стана. Интересно де. Яко. Това беше от нас. Казахме ви как да си направите лесно интро и аутро и чао до следващия път.